Здравейте! Това са 10 най-мрачни истории, които България никога не успя да забрави и които все още нямат обяснение. 10 призракът в хотел Родина, София. През 1987 година камериерките на 5-я етаж чуват плач нощем. Когато влизат в стая 512, леглото е смачкано, а никой не е записан да е влизал. От тогава всеки, който спи там, се събужда с дръскотини по ръцете. Хотелът затвори етажа, но светлините продължават да мигат. 9. Убийството в Нови Искър. Къщата на 7-те трупа, 1996 година. Цяла фамилия е намерена заклана в собствената си къща. Вратата заключена отвътре. Нито един прозорец счупен. Убиецът просто изчезва. Досега никой не е осъждан. 8. Каракачанското проклятие. Легендата разказва за съкровище заровено край село Каракачани. Всеки, който го търси, умира в рамките на 40 дни. През 2009 година 3 младежи намират златни монети и 3 седмици по-късно всичките са мъртви в катастрофа на същото място. 7. Изчезването на Меги, Бургас, 2004. 19-годишната Меги излиза от дискотеката Ревю. Камерите я показват как тръгва сама към плажа. След това – нищо. Телефонът й звъни 3 дни от дъното на морето. 6. Кървавата сватба в Ямбол, 1989 година. По време на сватба в село Кабиле, младоженецът е намерен мъртъв в тоалетната с прерязано гърло. Всички 180 гости имат алиби. Делото е прекратено през 2018 година без нито един заподозрян. 5. Случаят Саките. Най-големият обир в историята на България, 2008 година. 5 маскирани влизат в склад на летище София и изнасят 250 милиона лева в брой. За 4 минути. Без нито един изстрел. Парите никога не са намерени. Никой не е арестуван. 4. Призракът на метрото. Станция Сердика. През 2012 година охранителните камери записват жена в бяла рокля, която минава през затворена врата в 3:17 през нощта. Същата жена е видяна от десетки пътници през годините. Метрото никога не е публикувало записа. 3. Дело. Наглите. Неразказаната истина. Всеки знае за отвличанията. Малко знаят за записа, в който един от наглите преди да бъде убит казва: „Има нещо по-голямо от нас. И то не е човек." Записът изчезва от досието за 24 часа. 2. Червената вдовица от село Дъбник Мария е обвинена, че е отрувила 7 свои съпрузи за 12 години. Всички умират от сърдечен удар. Труповете са ексхумирани, всички с арсен. Мария изчезва от ареста през 2003 година. Никой не знае къде е и дали е жива. И номер 1. Най-странният случай в България. През 1994 година в село Градница, област Монтана, цяла къща изчезва за една нощ. Заедно с тричленното семейство вътре. На сутринта само гола поляна. Няма основи, няма мазе, няма нищо. Делото е секретно и до днес. Кои от тези истории ви оплашиха най-много? Пишете в коментарите номера и ако искате пълни епизоди за всяка една от тях, ударете абонаменти към банката.